Аз съм отстрани на къщата. Аз съм до къща, пред къщата съм. Ето, до бараките ли си? До дървената къща съм. Аз съм Вътре в до дървената дървената къща. Той е завъртял, до не е вътре дървената. в къщата. Нещо някой фърли. Аз отворям тук вратички. Отивам където изсипахме ония Бориса. Маняци, аз съм до замъка, до входа на замъка. Окопай до замъка. Не до замъка, ми до това. За църквата. Да. Аз трепя зомбита тук. Агроното зомби. Те вляха в тухлата, брат. Мен ма агро на зомбито що. Проверихте ли всички къщи? Аз съм на къщата, където готвеше оня. Така, влизам в Къде избягаха първата. тези туземци, бе? Влизам в първата дървена. Отивам на тухла аз. Аз стрелнах. Аз минах тухлата. Добре. Аз стрелнах. Не, той е драсна нагоре. Аз го видях как тръгна нагоре. Къде нагоре? Имам чувството, че зад дървената къща го видях да минава, със сигурност. Драснаха маняците, май. Насаха гащите. Пак, изстрел! вече обикалям По нас! селото. Изстрел по мен! Къде? Не знам откъде дойде, но... Къде си ти? До тебе съм. Аз съм това. Къде? Аз съм до чешмата. Почти съм Аз съм в сигурен. хънтинг шопа. Оп, има стрел. Къде бе? Аз не ги чувам, бе. От някъде ма гърмят. От 100% са отгоре, маняк. От 3 лайна отгоре. Дали бе, те са туземци мръсни. На църквата съм аз. Влизам в някакъв. Аз съм в хънтинг шопа. С закушите ли да следа, да? Да. Видях ги! Къде? На това, на Барна. В Барна са. В Барна? Да, в Барна са. В бирарията. Браво. Бирарията влезе. Чакай, В вирарията, така ли? Бирарията, да. Отивам, пушвам бирарията. Аз гледам от една страна, няма никой. Вътре. Бирарията на Барна. Бирарията. Аз съм до Оп, бирарията. от някъде ма стрелва, бе. Аз съм това, бе, глупак! Въй, дойде, бе. Ти бавно развиваш, бе. Брат, Пуш си слаб. ти кажи, че си на бирарията, бе, ти лут ли си? Какъв си слаб, Борисе? Брат, кажи, че си на... Ето го, бе! Много си слаби. Припаднах, умрял е в централната къща е, там където са пълни бира. Убийте го! Опак ти олигофрена Борис направа. Чакай! Гледай ми това, съживявам те. Пред мен, бе, пред! Айде. Защо отваряш вратите, бе, напушен? Убите. Аз ги затваряме от... Кой го пуска това, бе? Кой го пускаш това, господи? А? Аз минавам. Спри, превързвам те. Кой го пускаш това, господи? Пътявай, съхрани, бе. Не съм аз. Не знам за какво го... Мъгни се от джама. Има човек отвънка! Ето го, кошарчето. Отвънка е, зад бирарията е. С пистолетче. Ами айде отидете го убийте, бе! Ботови такива! Абе, маняк, видях го през прозореца, бе, я дръж здраво. Ето го. Ето го. Убийте ги тия зомбета. Ето Мъртви го. са. Убих го. Чай да го видим кой има. Той е с... Ай, ти не знаеш какво се чуваше, бе, маняк? Запиши го бързо, моля. Маняк? Табва ми се чува. Господи, спаси и съхрани. Господи, спаси и се... Той да не е говорил този. Не, аз... Най-вероятно не говоря. Аз не го чух, не. Чувак, съжалявам, че те надупчиха, ма ми изкара Не, къла. че си страшен бот. Смятай, че ако видяхте, щеш да умреш. Директно ти го казвам. Умираш веднага. Брата, аз ти казвам, че видях един човек как ходи клекнал, минава оградата на бирарията и ти в следващия момент ми изкачаш. Съм нормално да те застрелям. О, ще умра от смях, не мога. Говориш в играта. Чакай да запазвам.